съм Софи и днес ще ви покажа клипът, който искате, ако чувате връщаници. Това е сестра ми. What's on my phone? Той е Samsung Galaxy J5 и е златен и съм много доволна. Току-що приключи. Току-що се прибрах на Viva.com и аз оттам го взех. Да, много съм доволна. Ето го и него. Чакайте, той е на леглото. Ето му кутията. Това е неговата лепенка, с която първоначално го взехме. Беше залепена отгоре и ето го и самият. Аз съм го нагласила на камера. Много е готин, хора, страхотен е. Вземете си и вие, много е готин. Не е никак дебел, много е готин. Страхотен е. Ето, сега ще ви покажа даже как снима, а после ще ви покажа и... Ето, вижте си. Не снимам, просто ето вижте. Вижте как снима самата картина на Мики. Страхотно е. Добре, нека и да започваме с What's on my phone. Ето, като го отключа, и сега ще ви покажа отключването. Ето, отключвам го и сега няма да ви покажа паролата ми. Ето я. Ето, това виждам после едно меню и ей тук натискам още приложения. Ми излизат ето го YouTube, къде ще си направя канал. Днес го взех, така че от Viva.com ми казаха, че не може сега да го... не може сега да вкарам SIM карта и да включвам Wi-Fi. Не знам дали при другите така. Добре, това е телефон. Всеки знае какво е телефон за бързо набиране. После това са съобщения, всеки го знае. Това е интернет, няма да влизам, защото, както казах, нет. Камерата ви я показах. Галерията, имам си малко мои селфита. Това са контакти, нямам контакти. С Софи Иванова, това съм аз. Тук имам S-Planner, което май е календар. Това е имейл, всеки знае какво е, Galaxy Apps, Google Play магазин, настройки, още приложения. Тук е гласово търсене, диктофон, диск, карти, калкулатор. Любопитно ми е какво е на калкулатор. Добре, сега ще го изтрием това. После в още приложения имам моите файлове, записка, радио, фото, Excel или не знам как се чете, Шромп и часовник. А тук имам Gmail, Google, Hangouts, Play музика, OneNote, OneDrive, Play филми, PowerPoint, S-Hell, това е много добро приложение, YouTube, Word и Skype. Това беше, ето го, той има и тук за такова. Много е готин телефона. На него като си направя канал, ще съм Софи Иванова пак, но на английски. S-O-F-I-I-V и така нататък Иванова. И сега, Валентина, ако гледаш, не че не мога да го спелувам, а просто не искам да си хъба от времето. Да, защото тя много ма хейти понякога. Добре, хора, това беше от мен. Надявам се да ви е харесал клипът. Гледайте... Да. Гледайте как ще да забравя. Това е... Неговата кутия има също. Да я отворя. Неговата кутия, като я отворих, виждаме ето това. Тук седеше телефона, това е за камерата. Махаме това и вътре виждаме ръководството. Те са 3 книжки. Тук има такова за зарядно и другата част на зарядното. Това са слушалки и отдолу има място, където да стоят. Добре, хора, вече това беше от мен. Надявам се да ви е харесал клипът. Ако нещо съм пропуснала, моля, коментирайте долу в коментарите. Абонирайте се за мен, харесайте това видео, за да правя видеа на телефона ми. И чао! Дайте лайк!